Да ни обсъждате, ако можете спрете се. За моя чат на стан интригата опрете се. От рап на рап, рап групата насмете се. Къде умират, те копират както могат. Не могат много, но умират да го могат. Защо и аз да не направя реп за штракане? Ако съм мънимейкър, даже и от чакане. Къде кулминира и къде минира спора? Квартала ме изпълва, стиснучите хора. Пореден път си чуваш къп, силът е пръв. Дано ти заболи и спръща се. А тук